Здравейте, Top Scooters BG. Представяме ви електрически скутер e-Emotion. 60 волта, 2000 вата, 20 ампер часа батерия. Като батерията може да бъде 20 ампер часа, може да бъде и 25, по желание на клиента. Този скутер разполага с документи за регистрация, което е много важно. Максималната скорост на този скутер е около 50-60 км в час, както и максималният пробег е около 40-50 км. Това всъщност много зависи от килограмите и наклона. Товароносимостта на този скутер е около 180-200 кг, без проблем могат да се возят на него двама човека. Представихме ви електрически скутер e-Emotion. Цената му е 1990 лева. Може да бъде платен в брой, може да бъде купен и на изплащане. Може да бъде взет и от нашия магазин, платен по банка и с посттерминал. Заповядайте да го тествате.